Филип Кръстев влезе в историята на Лос Анджелес още в своя дебют. Бившият футболист на Лески се появи в игра в 76-та минута, а само 8 по-късно вкара първия си гол за новия си отбор. Оказа се, че това е най бързият дебютен гол в историята на отбора и по този начин Филип стартира по фантастичен начин през си в Лос Анджелес. Освен, че повтори това, което Меси направи, нали, да вкара гол в дебютния си матч в Америка. Аз лично му пожелавам да вкара още много голове там, които да му помогнат да се върне в топ отбор в Европа, защото Америка, нали, друзи Европа. Колко гола очаквате от Филип в първият му сезон в Лос-Анджелес, пишете в коментарите.